Здравейте, звезди на вашия собствен живот! Добър вечер! Добре дошли на моята страница и на моето събитие Вълшебният свят на думите. Изключително се радвам да ви поздравя тази вечер и всички, които сте тук, моля напишете ми по едно, които гледат на живо, напишете ми 2 и да започваме. Аз съм Зори Егър и съм консултант по вътрешна стабилност и констелатор от Академия Щастлив живот, и днес ще споделя с вас моите размисли относно вълшебния свят, вълшебната сила на думите. Това, което всеки един от нас носи дълбоко в себе си и понякога неосъзнато, просто така преминават някакви думи, изречения през устата ни, през нашето енергийно поле и определят много неща, а ние не си даваме ясна сметка за това. В моя живот думите винаги са имали огромно значение. Още от много малка започнах да пиша и с огромна любов винаги съм се отнасяла към думите. И това, което винаги ме вдъхновява, са чудесно написани романи, хубави текстове, умелото така работене с думите, всичко това, което много различни писатели, много различни автори съм прочел през живота си, и всичко това обогатило моя вътрешен свят. Слава на Бога, че е така и че съм имала тази възможност да се докосна до много безценни творби на нашето време, а и не само на нашето. Това, което думите са направили за мен, са ми помогнали в един много труден момент от моя живот да премина така с известна подкрепа от тяхна страна, и всичко това, което изпитвах и мислех, осъществявах в думи и записвах. Това беше един много важен за мен момент, защото успях по този начин да се изразявам и да дам абсолютна свобода на всичко това, което беше в главата ми, в сърцето ми, в чувствата ми. И това по някакъв начин ме предпази от така доста сериозни предизвикателства относно моята щитовидна жлеза. И до ден днешен моето гърло е доста чувствително. Това е така, но аз отнасям с изключително внимание вече към тези неща. Искам да кажа, че това е, което ме кара да се чувствам добре и да продължавам да пиша за вас и за себе си. Думите са най-мощната дрога, която човечеството използва. Това го е казал Редия Киплинг преди много години. Той е един от най-вълшебните автори, които познавам, разбира се, и всички негови думи са толкова силни и толкова мощни. Не само това. Ако си спомняте всички абракадабра и думите, които така децата много обичат да използват, и ние като малки много обичахме да използваме. Очаквахме да се случи веднага чудото, да се появи вълшебния дух от лампата да излезе и да започне да ни сбъдва желанията. И до ден днешен, така, когато чуя абракадабра, а сигурно и вие, веднага ми се появява Аладин, 40 разбойника, въобще всички тези приказки от нашето детство, които са ни дали толкова силен импулс в нашия живот, на това, на което сме се научили от тях и сме осъществявали в нашия детски свят, без въобще дори да се замисляме. И тук много искам да си спомним за това изречение. Имало едно време. Всички приказки започват, или почти всички, с имало едно време, особено българските приказки. И така много дълго мислех, докато се подготвях за този вебинар, какво значение има историята, която разказвам аз за вас? Историята на моя живот. И как съм променила историята на живот? Това, което преди 20 години е било и сега е толкова различно, че виждам силата на промяната на моите убеждения, които съм извършила през годините. Преди 20 години вече, то толкова време стана. Една от първите книги, които прочетох в сферата на развитието и въобще на духовността, беше "Излекувай живота си" на Луис Хей. И това
промени живота ми. Тогава нямаше интернет, или поне аз не участвах в интернет. Това е 2003-2004 година, толкова отдавна. Нямаше интернет, нямаше такива групи, нямаше хора, които да ми помагат, нямаше никой, освен добрите ми приятелки. Добре, че ги имам, слава на Бога, да са ми живи и здрави до днес. Но Луис Хей преобърна абсолютно представите ми за всичко. След като прочетох книгата, може би около 2 години и половина, представете си колко дълго време трябва, за да се случи на трансформация, да излезеш от едно такова състояние, в което си несигурен, не знаеш кой си, не знаеш къде отиваш, не знаеш какво искаш, за да преобърна всичко това, което да ми се случи, това, което да живея в този миг, тук и сега с вас. Изречението беше много просто: аз обичам и уважавам себе си и аз заслужавам най-доброто. Може би съм разказала вече тази история. Ако е така, поправете ме или не ме поправите и слушайте още веднъж. Тогава пътувах с маршрутката от Люлин до моята работа, където работех тогава в една голяма такава хранителна верига. И всеки ден си повтарях продължение на това цялото пътуване, повече от 40-50 минути, тези две изречения. До толкова, доколкото повярвах в това, че наистина съм най-важната, наистина обичам себе си, наистина уважавам себе си, наистина заслужавам най-доброто. И от тогава до сега, всеки ден това изречение продължава да ме придружава. Нали, още хиляди други афирмации, които съм изградила, за да достигна до този път, по който съм днес. Разбира се, участват също, но това изречение е едно безценно и го препоръчам на всеки един от вас, който никога до сега не си го е казвал. Защото то променя. То променя наистина животи. Така, как можеш да разкажеш приказката за себе си? Всички вълшебни неща, които искаш да ти се случат или вече са ти се случили. Коя е твоята вещица? Кой е твоя котарак в чизми? С коя точно героиня се определяш от всички детски приказки? Също е много важно. Или герой, разбира се, защото със сигурност има мъже, които гледат в момента. И не виждам никакви коментари. Ако някой е тук, моля, пишете ми, за да мога да се свършим и да говоря заедно с вас. Така, кой е котарака в чизми във вашия живот? Толкова днеска, докато писах всичко, така ми хрумна тази идея, че котарака в чизми е един вълшебник, който подготвяше за принца абсолютно всичко да се случи така, както котарака го искаше. Принца не знаеше точно какво ще се случи. Представете ли си, ако всеки един от нас има такъв вълшебник на своя страна, който да подготвя на всичко това, което искаме да се случи. И аз от днес категорично избирам моя котарак в чизми да дойде, да влезе в моя живот и да свърши всички чудеса, които искам за бъдещето за мен. Така, имало 60 000 езика в целия свят. Има. Представете ли си какво богатство? Представете ли си наследството, което човечеството има в своя и този огромен потенциал, което има човечеството. Тук защо не ми нямам никакви коментари, никой не ми излиза. Добре, това ще го погледна по-късно, ще видим какво точно се е случило. Продължавам натам, със сигурност ме гледате, със сигурност оставате коментари под това събитие, за да мога да ви отговарям след това. 1 час след лайфа съм на ваше разположение, да си говорим и да можем да обсъдим нещата такива каквито са. Така, в другия край на Вселената някой говори с нас. Как говори Вселената с нас? Понякога не чуваме, но това са много такива песни, много заглавия, много неща, които просто минават и така покрай нас и се случват и ни дават някаква
докосва душата ни. Обръщайте внимание на тези неща, защото е изключително важно, особено когато търсите отговор на най-различни въпроси в своето ежедневие. Защото това, което Вселената знае и което ни дава като информация, е един безкрайен ресурс, който е добре да използваме и да се свързваме с себе си първо, защото Вселената е вътре в нас и в това съм сигурна. В началото бе Словото и Словото бе при Бог. И Бог бе Словото. И всичко бе сътворено чрез Словото. И нищо не е сътворено без Словото. Силата на тези думи и осъзнаването на нашата реалност. Колко важно е това? Какво правят думите за нас? Какво създаваме? Какво даваме? Какво взимаме? Каква е тази обмяна, която правим помежду си? Защото словото и езика е комуникация, която извършваме с хората и е много, много важно да бъдем осъзнати в това какво казваме, на кого го казваме, по какъв начин го казваме и да използваме всички ресурси, които не се предлага от нашия език, това, което всеки един от нас е научил от своята майка и от своето обкръжение. Ако ме чувате, напишете ми 2, за да знам дали всичко е наред, дали сме в добър контакт или нещата не се случват както трябва, за да мога да направя някакви корекции или да започна отново, ако не се чуваме. Така, силата на думите увеличава нашата магнетичност. Това, което ние искаме да привлечем, го изказвам обикновено с думи. Аз искам в живота ми много любов. Аз искам да срещна нов мъж. Аз искам нова работа. Аз искам да имам деца. Всички тези заявления, които даваме по време на нашия живот, са изключително силни и е добре да го правим осъзнато. Изключително осъзнато, за да може да привличаме това, което искаме към себе си. Тук имам да ви разкажа една чудесна история за ресторанта на живота, която съм превела с разрешението един чудесен немски коуч, който ще ви дам и неговото име, Фабиан Райс се казва. Ако някой иска да му разгледа страницата, нека да се включи и да погледне, който разбира немски, разбира се. Историята на ресторанта на живота. Един човек отива в ресторанта на живота, иска да си поръча нещо да яде. И келнер идва и го пита какво искате, той казва, много съм гладен. Обаче не дава нищо конкретно и сервитьора на живота се обръща и изчезва в посока кухнята и нашия човек остава гладен. Връща се след малко сервитьора, вие какво искате? И му дава менюто, той поглежда така и казва, в никакъв случай не искам рибена чорба. И човека изчезва, записва си нещо, изчезва и се връща след малко с рибена чорба. Какво значи това? Вселената не разбира думата не. Избирайте какво искате, а не какво не искате, защото е много, много важно да не си поръчваме рибена чорба в случая. Който иска историята да я прочете и да я има в личните си архиви, напишете ми 21, ще я изпратя на всеки един лично, за да може да си я четете и да се вдъхновявате отново. Аз съм я прочела преди 12 години, откакто дойдох тук. И това винаги ме вдъхновява, тази история с рибената чорба, разкошна е. Така, много мантри, много думи са създадени в световната история, които да подпомагат и които да засилват енергията и това днес искам да обърна много внимание. Буддистските мантри са изключително известни по целия свят и думата Ом. Това са съчетания от звуци, които имат за задача да повдигат енергията и обикновено се повтарят между 10, 18, 28 или 108 пъти или 1000 пъти, за да могат да повишат вибрацията на осъзнаването. Това е нещо, което правят буддистските практики и Ом е първоначалният звук, сътворението, Вселената, която прилича в живота на човека хармония, богатство и красота. Чудесно! В другите култури също има много специални
истории, специални неща, които можем да се получим и да вземем. В келтската култура и древните друиди, представяте ли си едно обучение? Те са били и такива лечители, хора, които са занимавали с тайните и мистерията на Вселената, и на тях им е било забранено да пишат. И в продължение на 20 години са давали обучението си само чрез думи. Какво е това невероятно нещо? Или в нашата история, в нашата традиционна българска история, наричането. Нали, какво да си наречеш? Кръщаването на детето, кръстниците, които наричат всичко, нали, това е много важно. Както бането срещу уроки, ленето на восък, ленето на куршум. Всички това е свързано с много магически думи, които се предават от поколение на поколение, от жена на жена, от баба на внучка, и не са разпространени толкова много и не много хора имат така достъп до тези неща, но сега това е тайната и мистерията на думите. В нашия живот колко примери има значението, силата на Словото? Безкрайно много. Когато вярваш в своята собствена сила, в своята автентичност, в своята способност, наистина можеш да свършиш чудеса. Когато си изпълнен с несигурност и когато всеки ден определенията, които даваш на себе си, не са достатъчно толкова силни, че да те мотивират и да дигнат твоята вибрация, наистина могат да променят в много негативна насока живота си. Думите могат да повлияват и нашето здравословно състояние. Това вече е доказано. Американски студенти са подложени на опит, които всеки ден, продължение на няколко часа, са били обстрелвани с негативни, брутални думи, и съм измервали физическото състояние на тялото, и се оказало, че по време на този експеримент те произвеждат много малко кръвни телца, което автоматично влияе на имунната система, на защитата, така че е много важно какво се говори, как говорим, с кого говорим, какво чуваме и какви думи използваме в нашия живот. Ние сами програмираме себе си, своето здраве, и живеем в програми, които са безкрайно така дълбоко заложени в нашето съзнание. И един пример ще дам, например, ти се изложи. Нали? Колко така директно звучи, ти си се проварил, ти си не става за нищо, ти си не си добър, ти не си достатъчно качествен. А едновременно с това, ако го обърнем с, примерно, ти сега не забеляза това нещо, но следващия път ще го направиш по-добре. Колко по-различно звучи. И много думи такива, които непрекъснато сме си вкарваме в, нали, треперят ми мъртенките, умирам от жажда, от студ, от жега, от какво умирате всеки ден. Това е много важно, защото такива думички си вкарваме някакви програми в главата или сме чуили от някого и не спираме да ги възпроизвеждаме в нашия свят. Буца на гърлото, или това не мога да го преглътна, нещо ми заседна, други етикети като майка си, като баща си, същия като баща си, нали? Това са програми, които децата ни и ние като деца сме приели абсолютно несъзнателно, без да имаме участие в това нещо. Това, което днес можем да направим, да наблюдаваме себе си и да открием момента, в който казвам, аз съм съща като майка ми. И първо да го приема, да разбера, че това е така, защото аз съм свързана с моята майка и няма как да бъде по друг начин, защото майка ми е дала живот. Но да бъда осъзната за това, какво искам да взема от майка ми, от нейното поведение и какво искам да променя и да наблюдавам себе си. Какви думи изказвам, говоря ли като нея или искам да нещо друго да казвам и нещо друго да чувам, защото това, което казваме, се връща обратно към нас. Няма как да е по друг начин. Така, оценките, които си даваме на себе си и хората около себе си. Ако ме чувате, напишете ми 2. Стела, виждам, че тук напиши ми някакъв коментар, моля те, защото нищо не чувам, не разбирам, не виждам. Имам чувство, че съм в нищото. Така.
Не, нищо не се. Продължавам натам, надявам се всичко технически да е добре и да ме чувате и да ме виждате. И след това ще отговоря на всички коментари, ако има такива, и на всички въпроси. Така, друго какво? Само как влияе на връзките? На връзките, нали? Това е много важно. На нашите отношения с другите хора. Особено това паразитното изречение. Винаги, когато тогава, например, винаги, когато искам да стигна на време, ама винаги ще ми закъсне автобус. Ето ви един чудесен пример за абсолютно вкарване в някаква програма, която е добре примерно, ако замениш, когато аз отивам някъде, автобуса ми идва точно на време. Да изключим винаги и никога и всякакви такива определения, защото те ни застопоряват в един отрас от време, което не се отразява добре на нашето ежедневие, на нашето развитие, разбира се. Тук става въпрос за осъзнаване. Това, което искам да ви кажа и да ви дам, да чувате думите, да влизате в тях, да усещате тяхната вибрация и енергия, защото е много важно. Нали, когато се говори с ниска енергия и всички думи, свързани с емоциите, с ниската енергия, тъгата, депресията, вина, срам, всичко това потиска. И не само това. Липсата няма. Как отглеждаме децата си? Всяка от нас, която имала деца, знае бебето, която реве, се казва няма, мамо, няма. И растем всичките с един дефицит, едно огромно няма, което не мисля, че е правилно. Така, обърнете внимание на това, ако имате смелост и кажете на всички, които познавате за това, защото според мен само една единствена думичка може да промени толкова много в съзнанието на нашите деца и на нас самите, защото има всичко в този свят. Има изобилие, има любов, има пари, има връзки, има достатъчно любов, така че всеки да може да черпи от това, което иска, от извора на любовта, за да може да случва така съдбата си. Много така друга дума с ниска вибрация, която много се шири, за която исках много да ви обърна внимание, думата буклук. Не знам откъде се появи този израз в нашето общество и защо толкова се толерира неговата употреба, но думата буклук е една изключително неприятна, даже не искам да говоря за това, но я споменавам, за да може да обръщате внимание всеки път, когато се появява от някъде и да попитате човека, добре, какво имаш предвид, когато наричаш буклук някого, което е изключително неприятно. Други неща, братче, някакви такива думички, които прекъсват или накъсват речта, също са много така паразитни думи, които по някой път носят много ниска вибрация. Нямаме нужда от тях. Следете начина, по който се изразявате, да тече мисълта абсолютно плавно, да избирате думите, които носят добра вибрация, за да може вие да сте на хай и вие да можете да събирате, да давате най-доброто на вашите близки, на себе си най-вече. Всички думи, които са свързани с приемане, с обич, с любов, с всичко това, което повдига вибрациите, нали? Това са високите ни вибрационни честоти на благодарност, на приемане, искам да бъдеш в живота ми и това е положителното нещо, което може да давате на себе си, на хората около света. Защото то е безценно. Ще ви дам още един много малък пример от това. Спри да ревеш, попитайте детето или вашата приятелка или майка си, който там е в такова състояние. Поеми си въздух и ми разкажи какво точно се случи. Гърлото е центъра на нашето изразяване и всички думи, които изричаме, ни носят вибрация, която ни прави по-здрави и е добре да е така. Ние се чувстваме заявени пред другите и изразяваме себе си чрез нашият глас. Нека да пеем повече в нашето ежедневие, за да можем да почувстваме радост, да даваме на себе си високи вибрации. Чудесно.
Тук искам да ви дам няколко интересни неща, които открих докато се подготвях за този вебинар. Това са вибрациите на гласните звуци. Изключително интересно нещо беше това за мене. Например, и а. Тези гласни звуци вибрират в главата. Значи, за да има вибрация, трябва да има пространство, където да звучи. Затова от главата до торса надолу, в смисъл до белите дробове, в стомаха, евентуално може да се усетят някакви вибрации и те точно така вибрации, и те повдигат, разбира се, енергията на високо. Буквата О е свързана с средната част на гърдите, а З е свързан с жлезите и мозъка. Чудесно, не? Това отговаря за долната част на белите дробове, а с глътката и гърлото. Всичко това не го знаех и за мен са много нови неща и от днес няколко дни започнах да ги използвам тези вокални звуци, особено когато имам някакви болка в главата или нещо, искам да се разсея, започвам веднага да си казвам и-а. Много е хубаво и разкошно просто. Така, това дава вибрация в белите дробове. И не случайно всички хора от Тибет и буддийските обучения използват ом, защото това е глътка живот. Така, освен това, значението на буквите гласните е много интересно нещо. Буквата А е свързана с независимост, лидерство и оригиналност. Така, опитвам се да наблюдавам много неща, думите, които използвам аз лично самата и вибрацията на буквата А, да я усещам. Не само всички гласни звуци ни носят изключително богата звучност, слава на Бога. Нали? И колкото по-богати и пишни са думите, толкова по-висока е вибрацията. Поне така за мен звучи по-правилно. Буквата У е обвързана с чувствителност и сътрудничество. Буквата Я е творчество, самоизява, радост в живота. Не случайно в стари български език и останало, за съжаление, само в руски език и в някои наречия, примерно диалекти, все още в български език, думата Я означава аз. Нали? Няма случайности. Когато се замисли човек, просто е фантастично. Така, буквата е любопитство, проучване, привличане на мистериите в живот. Буквата О е отговорност и служене, хармония, сигурност и дълбока любов. Y, нали, примерно нещо от този сорт, така като звук, е задълбочен анализ, интуитивност, наблюдателност, дух, вода. И е хуманност, интуиция, творчество и състрадание. Изключително нова материя и за мен, и за вас със сигурност, така че отново ще помислим заедно, когато се видим малко по-късно, ще говоря къде и кога ще се видим. Така че използвайте съзнателно вибрациите, използвайте съзнателно абсолютно всичко това, което ви се предлага относно речта. Пейте и използвайте всякакви мантри, за да може да се... Защото това е единствения начин да се концентрираш тук и сега. Когато пееш, няма минало, няма бъдеще, ти си тук и сега и по този начин сваляш автоматично стреса от себе си, което е какво по-добро от това. Избирайте всеки дневно надгласните си и отделите си време да се упражнявате и вижте какво ще излезе в вибрациите, особено в гърлото, особено в чувствата, защото белите дробове са безкрайно чувства и там всичко свързано с сърдечната чакра е вътре там. За да намерим своя вътрешен мир и да разпознаем програмите, в които сме вкарани, от типа, примерно, програма една, който не работи, не трябва да ядеем. Или аз съм лекар, баща ми е лекар, дядо ми е лекар, всички сме лекари и моят син и той трябва да стане лекар. Повтарянето на същи етикети за мен самата. Аз не ставам за еди какво си. Аз не ставам да бъда готвачка.
аз не мога да бъда, например, не ставам за майка, не ставам за шофьор, не ставам за хиляди неща. Ако имате някакви примери, напишете ми, не виждам коментарите за сега, но след това ще ви отговоря, защото тези програми, в които ние сме вкарани, които всекидневно си ги повтаряме абсолютно несъзнателно, как ни определят живота? Аз дълги години вярвах, че не ставам за шофьор. Ама много дълги години. Просто защото така, моят баща не беше много така впечатлен от жените шофьор. Една жена не може да бъде шофьор. След това изпитвах страх и хиляди друга причини, но това убеждение ми отне 38 години, за да мога да изкарам шофьорска книжка. Повярвайте ми, на 38 аз изкарах шофьорска книжка и казах, не, аз ставам за шофьор. И днес мога да се похваля, слава на Бога, карам добре. Паркирането все още се уча. Но винаги човек има какво да се учи. Така. Или другото. Аз съм твърде съм стара, твърде съм слаба, твърде съм умна, твърде съм глупава, твърде съм дебела и хиляди неща, които ни спират тези твърдения да ги видим, да ги предефинираме, верни ли са, актуални ли са, служат ли ни за нещо в днешния живот. В тази ми ситуация какво ми служи твърдението, че аз не ставам за не знам си какво, примерно, и да видя дали е наистина така, имам ли смелост да превъртя твърдението в нещо друго и да се почувствам готова да бъда каквото си поискам. Така че силата е в нас, силата е в нашите убеждения, силата е в това какви думи използваме за себе си. И това е тяхното вълшебство. Защото когато повярваш, че си магьосник, когато повярваш, че си вълшебница, когато можеш да посипеш с вълшебен прах и да сбъднеш всичките си мечти и желания или да сбъднеш най-обикновеното нещо, това е просто незаменимо. Какво си представяте за себе си? Първо да направим една такава, откъде идва думата представям си. Стои пред мен, представям си, пред стои. Или пред стои. Какво стои пред вас? Какво си представяте за себе си? Какво си представяте за вашето бъдеще? Какво си представяте за живота си? Каква трябва да бъде личността, която искате да бъдете? Представете си я хубаво пред вас, попитайте как се чувства, свържете се с тези чувства, усетете вибрациите й и вижте какво ще ви каже. Какви думи използва тази невероятна, тук ще изхвърля тази дума веднага, защото всичко е вероятно. Ето, още веднага, виждате как се усеща. Невероятно. Колко е объркващо. Хем е вероятно, хем е невероятно. Изтриваме това. Аз лично тези думи и така, даже съм си ги записала малко по-късно, ще ви кажа, но невероятно, страхотно са неща, които опитвам се все още да избягвам в моя речник, защото всичко е вероятно. Така, вижте и усетете вибрациите на тази личност, която сте вие във вашето желание, във вашите най-съкровени мечти. И вижте какво точно искате, какво предстои, какво стои пред вас, какви стъпки, какви крачки, какво трябва да направите, какви думи да изберете, за да може да осъществите тази своя реалност. Имам тук няколко стъпки, с които да ви дам, за да можете сами да работите вкъщи върху тях и да направите известна промяна в начина, по който работите с думите и да можете да сътворите един нов свят с няколко прости неща. То хич не е сложно. Първо, внимавайте какво говорите. Особено за себе си. Внимавайте етикетите, които си слагате. Нали, ето го, страхотно, безумно, невероятно. Ако някой се сеща за някаква друга дума, напишете ми я, за да можем да се свържа след това с вас и да обсъдим, може би, дори на личен разговор. Съжалявам, че така не ми идват никакви съобщения, но сега това е техника, това е риска на живото предаване.
Така, внимавайте какво говорите и въобще всяка изречена дума, която казвате, може да промени вашия свят и вашия живот. Особено вашата връзка. С какви думи говорите с вашият човек, с вашият любим, какво му казвате. Нали, винаги, когато искаш да отидеш до банята, на мен просто искам аз точно в този момент и става един конфликт или ти си такъв, такъв и такъв или той как говори с теб. Наблюдавайте ги тези неща и когато вие самите промените начина, по който говорите с най-любимия си човек, започнете да използвате комплименти и започнете да обръщате внимание на думите, с които се отнасяте един към друг, със сигурност нещата ще се променят и то много, много, много бързо. Така, интересувайте се от ефекта, който произвеждат вашите думи. Обиждате ли някой абсолютно несъзнателно или радвате някой с вашите думи? И вие избирате какво да казвате. Това е много важно. Подхождате много, много предпазливо с думите с абстрактно значение, особено ако не ги разбирате. Диагнозите на нашия живот, не само лекарските, особено лекарските диагнози. Защото една грешно поставена диагноза или просто няколко думи казани от такова компетентно лице, които по някой път не са наистина верни, могат наистина да променят живота ви и то в много негативна насока. От родителите какво сме приели? Вижте ги тези етикети, вижте тези диагнози, които са ви поставили. Ти си глупав, ти си тъп, ти си не ставаш за нищо или така нататък. И опитайте се да ги отработите. Знайте винаги, че думата представям си или се образува от стои пред мен. Винаги, когато си казвате, представям си, че еди какво си. Наистина ли е така? Какво точно стои пред вас? И ако има нещо, което искате да коригирате, направете го веднага. Направете го на момента. Изберете точните думи, с които да определите своето представяне. Какво искате утре да стои пред вас? Изключително важно. Всички представи са нищо повече от един забит пирон в реалността. Така че вижте какви пирони забивате и колко дълбоко ги забивате. Не се скъпете на думи. С тези думи може да лекувате. Може да излекувате себе си, може да лекувате най-близките си хора, дори вашата реалност. Защото когато светът е изпълнен с красота, доброта, разбиране, приемане, виждане. Не случайно всички толкова харесаха и аз също, разбира се, този чудесен филм Аватар, защото там започваха всичко или въобще начин на изразяване беше виждам те, виждам те. Виждаме ли се достатъчно? Така, не оставите другите да гладуват за вашите думи. Независимо кои хора. Защото общуването е това безценно нещо, което не може да бъде заменено с нищо друго. Не наказвайте никого с мълчание. Говорете, хора. Говорете за себе си, за своите нужди, за това колко сте наранени, за това колко искате да се промените, за това къде искате да отидете, какво искате да преживеете, какво да ви се случи. И казвайте го на глас, защото всяка една премълчана дума не води до нищо добро. Повярвайте ми. Изпитал съм го на собствения си гръб и мога да кажа, че то не е твърдение, това е точно така. Това е истината. Подарявайте уважение на другия и казвайте колко го цените. Носете отговорност за вашите думи. Тези ти неща са изключително ценни за вашето общуване и за това колко е изключително хубаво да бъдеш в хармония със себе си и със своя свят. Много искам да обърна внимание на думите божествено. Божествено идва от Бог, както и блага. Нали? Благ, единствената дума, няма превод на друг език, няма блага. Благи, благ е чудесно, божествено, божествени създания, божествени творения. Всичко това с подкрепата на Бог. Както и който и да е Той за вас. Нали, силата, която ни придружава през целия ни живот. И тя е вътре в нас, защото ние нямаме, как да кажем, Бога сме ние.
Няма как да е някой друг. Заедно. За едно. За един. Когато всички ние съберем нашите усилия за едно нещо. Представете си каква промяна ще настъпи в нашата реалност. Представете си света, който ще сътворим ние заедно. Аз съм изключително щастлива, че точно днес, когато се случват такива планетарни събития, минаваме в епохата на Водолея и всичко това събиране на групи, събиране на съмишленици, събиране на хора с еднаква цел. Представете си, когато всички започнем да говорим един и същи език. Каква реалност ще направим за себе си? Това е възхитително. Възхитително е, всеки от нас трябва да носи тази отговорност абсолютно съзнателно. Какъв свят да създадем чрез думите и тяхната вълшебна сила. Още една дума. Сбъдване. Сбъдвам се да бъда. Аз. Каква искам да бъда? Защото да бъдеш, да си себе си. Какво означава? Да избираш винаги себе си. Да избираш своите нужди, да задоволяваш своите потребности по един абсолютно начин, който да не наранява околните, но ти да се чувстваш добре. Това значи да бъдеш себе си. Да знаеш кой си, да знаеш къде отиваш, да знаеш какво искаш и да се грижиш това да се случи по възможно най-добрия за теб начин. Чрез любов, чрез приемане, чрез виждане и чрез абсолютно отстояване на своите собствени нужди. Така, до тук надявам се всичко да ви хареса, защото имам да ви представя още едно нещо много интересно, което съм подготвила за вас. И това е моето предизвикателство към вас, което да направим заедно. За 28 дни да предизвикаме вълшебството на думите да ни служат и да започнат да правят промените за нас. Това са 28 интензивни дни работа в много различни области. С моето аз, моето семейство, моите приятели, моята работа, моите финанси, всичко това, което искаме да променим и всичко това, което искаме да направим по някакъв нов начин и да можем да осъществим това, което стои пред нас. Не само да го виждаме, а да го живеем. Да проследим всички убеждения, които до сега изграждат нас и нашата реалност и да ги претрансформираме, да ги презапишем по нов начин и да изберем точните думи, които ще ни дадат нова насока и избъдване, разбира се, говорих за това. Да омагьосаме себе си и своя свят с онези краски, които не искаме. Какъв искам да бъде моят свят? Искам да живея в хармония, искам мъжът ми да ме обича, искам децата ми да са здрави, искам отношенията на всички нас да са много изпълнени с любов, разбиране и подкрепа. Да променяме, да осъзнаваме и да създадем намерение, това, което ще правим заедно през тези 28 дни, да създадем намерение и да манифестираме в живота си вълшебства. Защото без намерение аз отивам там и искам да направя това и взимам цялата енергия, на която съм способен и заявявам пред себе си и света, че ще го направя чрез моята вътрешна вяра и убеденост в нещата. Да усети силата на мисълта си, колко е важно това. 28 дни, в които ще се учим на благодарност, ще се учим на осъзната сила, тази, която всеки от нас притежава, и магьосничество. Ще ви дам няколко интересни практики за това как да омагьосвате. Така, предизвикателството какво включва? Включва 10 видеоурока, които ще има всяка тема за отработване, с много техники и ритуали за изпълнение. Ще бъдем в една затворена група, където всеки ден можеш да си споделяте
мнения, мисли, размисли, разни цитати, кой как преживявания, кой каквото има потребност да го прави. Това ще бъде една избрана общност, която всички ще се подкрепяме и ще бъдем заедно и ще си споделяме нашето приятелство. Ще имаме видеосреща на всеки 5 дни, за да можем да проговорим всички тези неща, това, което се случва, това, което сме преживели, и това, което всеки има нужда да направи крачката за себе си. Ще напишем едно писмо до себе си. Не знам дали сте го правили. Това е една много хубава техника, която аз много обичам, и ще го направим заедно. Ще го направим заедно в един от тези видеоуроци, за да можем да видим какво е скрито дълбоко вътре в нас и какво иска да си представим и да излезе в нашата реалност. Така, записи си място сред звездите на твоята реалност. Има ранно записване до 31 януари. Така, цената на курса е 280 лева, което са 10 лева на ден. Да създадеш нов свят за себе си е всичко това винаги, за което си мечтал. 10 лева на ден да осъзнаваш, да трансформираш и да преговаряш, да проговаряш. Личностна работа в избрана група, която е просто изключително power, колективната енергия. Така, има възможност за 2 плащания, разбира се. За ранно записване до 31 януари цената ще бъде 250 лева. Всичко това ще го опиша като събитие и ще го пусна в Фейсбук, който има желание да се свърже с мен, да си запиша и да можем да започнем да творим заедно. На 8 февруари започваме с първия лайв и ще бъде изключително силно, изключително power преживяване. Ще получите много подаръци от мене. Освен всичко това, лична консултация, с избрана тема от вас, която цена е само цената на моята консултация 89 лева, така че цената, която ви предлагаме, е изключително много, много готина и абсолютно супер изгодна. Така, ще има видеоурок за бърз грим за моя празник, който ще създам специално за вас и ще бъде едно изключително така интересно. Ще има и консултация за кожа, който иска, разбира се. Ще има моя собствена медитация за повдигане на енергията, която ще направим лайв и която ще бъде много, така ще ви бъде много полезна за това, за вашето бъдеще да я използвате всеки ден. Така, какво ще се случи, когато влезете и след 28 дни сме заедно и всички си изпълняват задачите и работят със себе си? Това е много важно, защото хубаво е да купиш нещо, хубаво е да инвестираш пари в себе си и много хубаво да поемеш ангажимент пред себе си и да работиш за това. Защото ако няма съзнателна работа, не можеш да отидеш от А до Б без да се качиш на автомобила и да го подкараш. Няма как да стане. Същото и в живота. Не можеш да направиш трансформация или да искаш да промениш нещо без труд и дисциплина или без да положиш нужните усилия. Защото ние всички сме това от изборите, които сме взимали през живота си до този момент. И ако това не ни харесва, това място не ни харесва, където сме, да видим какви избори сме взели, защо сме го направили, и да видим какви нови избори, какви нови действия, какви нови думи ще ни доведат до това качествено преместване и осъзнаване от точка А към точка Б. Там, където искам да отида и там какво искам да ми се случи. Нали? Но без дисциплина няма как да стане. Така, какво ще ни се случи? Ще се разбираме много по-добре себе си. Ще избирам съзнателно какви промени искам да направя. И респективно, вие също ще избирате съзнателно какви промени искате да правите в живота си и когато вземете този модел на случване, модел на начин на мислене, всичко ще започне да се случва много по-бързо и много по-ефективно в живота ви. Защото нещата в този живот, всичко можем да си поръчаме, всичко можем да поискаме от Вселената. Много по-важно е да вярваме в това.
Защото ако аз си поръчам ново БМВ и не вярвам, че то ще дойде откъдето и да било, без да давам път по какъв начин да дойде, то няма да дойде. Ако не го вярвам, как да дойде? Така, ще преживеете чрез лична консултация с мен много силно връзката със себе си и ще намерим това ваше слабо място, което да го погледнем, да го обгрижим, да го излекуваме, да му дадем всичко това, от което има нужда. Ще се научите да избирате себе си. Това е нещото, което много хора не могат да правят. Това е нещо, което хората в името на някой друг се отказват от живота си. В името на нещо друго, независимо какво е това, спират да вървят по своя собствен път. Вчера гледах един много чудесен филм. Френски беше. Сега, ако после ме пита за името, ще ви го кажа. Та главната героиня беше една разкошна, красива жена, омъжена, която харесваше жени. Нейният съпруг, действието се случваше 50-те години на миналия век. Знаете, тогава тези неща бяха абсолютно немислими. И жената, мъжът ѝ взе детето и я принуди да се върне при него. Чрез насилие, разбира се, чрез съд и така нататък. И тя се върна и преживя 2 седмици при него, едни кошмарни 2 седмици, които си даде абсолютно ясна сметка, че иска да тръгне по своя път. И се отказа от правата на детето си и поиска да я вижда редовно, нали, всяка седмица да има определени дни, в които да вижда детето си, но тя избра себе си. И колкото и трудно да й беше, и каквато и болка да понесе тя избра себе си. Така че да избираме себе си. Винаги, винаги, винаги. Защото ние сме най-важният човек в нашия живот. И ако ние не сме тук, няма никакво значение. Така, реалността, вашата реалност ще се промени за 28 дни и ще повлияете на отношенията в семейството си с вашите близки. Не е ли това прекрасно? Ще се радвате на своята по-добра версия. Инвестицията в себе си е винаги едно безценно нещо. Пишете ми на лични контакти, ще пусна цялото събитие и цялото предизвикателство. Аз така го наричам, защото то е да предизвика себе си. Тези няколко стъпки, които ще направим, които ще придружени от мен и от цялата група, ще бъдат абсолютно незаменими като преживяване за вас. Защото всеки, който иска да направи промяна, знае колко е трудно да бъдеш сам, знае колко трудно е да правиш всичко сам, а когато те подкрепят хората и тяхната енергия заедно с теб, тогава наистина се случват чудеса. Благодаря ви много за това, че бяхте днес с мен, че ми изтърпяхте толкова дълго време. Надявам се всичко да е било звук и картина със сигурност има, но звука да е бил добре и всички да сте участвали. Сега ви казвам благодаря на всички вас, че отделихте от неделя вечерта за мен и моите думи. Всеки, който счита този лайв за много така стойностен и важен, споделете го за своите приятели, всеки да има достъп до това. Какво казах днес за думите и какво предлагам на всички, който има желание да се запише за това 28-дневно приключение. Пускам го като събитие, отново повтарям, така че пишете ми, отворен съм следващия един час, съм онлайн на разположение за коментари и въпроси. Благодаря ви отново, една вълшебна вечер, звезди на вашия собствен живот, творете, използвайте силата на думите и избъдвайте вълшебства във вашия живот. Благодаря.